Това е една присъда, ще го нарича Лаишки, за изнасилвача в Кичук, Париж, където ги издепваше в колите и ги изнасилваше. Това престъпление, за което е бил привлечен, за което е било привлечено лицето, наказанието е от 3 до 15 години лишаване от свобода. Съда е приел да наложи максималното наказание от 15 години лишаване от свобода, като е отчел единствено и само отекчаващи отговорността обстоятелства. И всъщност в резултат на диференцираната процедура, поради която е протекло производството, т.е. длъжен е бил да намали с една трета, т.е. 15 години максимум, които предвижда закона, ги е намалил с една трета и е наложил наказание от 10 години лишаване от свобода. Християн Нейков, който е разпространил чрез потребителски профил в интернет в една социална мрежа Facebook посредством един мобилен телефон Lenovo, порнографски материали, като за създаването му е използвано лице не е навършило 18 години. Става въпрос за едно лице, мисля, че беше на 12 или 13 по-скоро години. Съда е наложил наказание от една година лишаване от свобода и глоба в размер на 1000 лева, говоря за районния съд. Отложил е наказанието с 4 години изпитателен срок. Присъдата с питфобити на бащата Иван Иванов е наложено наказание от 2 години лишаване от свобода и глоба в размер на 4000 лева. Наказанието е отложено за изпълнение с 4 годишен изпитателен срок. Наказанието на сина е малко по-ниско, 1 година лишаване от свобода, глоба в размер на 2000 лева и наказанието лишаване от свобода отново е отложено за изпълнение с 3 годишен изпитателен срок.